Здравейте отново с вашите въпроси, изпратени на електронната ни поща. Петър Колев се интересува от това дали има вариант, при който Николай Латифи умишлено се разбил болида си по подобие на Нелсиньо Пике, за да помогне на Верстапен. Не е най-краткият отговор, е категорично не, защото той няма съвършено никакъв интерес това да се случи. Ако при Нелсиньо ситуацията беше много различна. Нелсиньо искаше да остане категорично в Рено и всъщност той предложи на отбора да направят тази схема с смяна на гумите на Фернандо, след това да влезе, той да удари колата, да се подледят зад вече сменили гумите си Алонсо и да спечелят състезанието. Като голямата идея в целия този план, в който в крайна сметка участваше и Бриаторе, участваше и Пат Саймънс. Фернандо Алонсо се оказа, че не е знал. В крайна сметка Макс Мозли го постави дори на детектор, който той премина успешно, т.е. че отговори отрицателно на въпросата. Тогава имаше смисъл в цялото подобно действие на Нелсиньо и изобщо застигането на победата на Рено, които с АНГ имаха специална връзка. Изобщо беше много различна ситуацията при Латифи. Интересът е съвършено никакъв, още повече, че Уилямс така или иначе работи с Мерцедес, а бащата на Латифи, семейството на Латифи са инвеститори, са акционери в Макларан. Просто няма логика в едно подобно действие от тази гледна точка. Самия Латифи се извини, със сигурност това ще остане в биографията му, така както действията на Тимо Глок в Бразилия 2008 година. И тези неща се случват, но не мисля, че имаше каквото и да било умисъл в неговите действия. Просто загуби контрол, удари се на това крайно неподходящо място. Няколко път съм бил там на мантинелата. Скоростта е много голяма, удара е тежък и в крайна сметка това всичко повлия много на шампионата. Сега вече действията на рейс контрола са съвсем друга тема. Според мен, казвах го няколко пъти, най-добрият вариант беше просто да спрат състезанието така, както направиха в Баку с червени знамена, след това да го рестартират. Пак щеше да има страхотен финал, пак нямаше да е финала зад сейфти кар, така както се оказа, че са се разбрали шефовете на Формула 1 с шефовете на отборите, с всичко останало. Щеше да има две обиколки, може би, плътно състезание Макс срещу Люис с един и същи тип гуми и горе-долу едно и също използване и вече много по-равностойна, по-красива борба в самия край на шампионата. Така затварям въпроса. Благодаря за него на Петър Колев. Ще се видим отново скоро.